Здравейте хора, аз съм Трол Гофи и днес ще ви покажа няколко интересни флашове на мапа Inferno. Да. И да започваме. Първата флашка, която ще ви покажа е ето тук. Когато не искате да ви видят и искате да ги флашнете, общо терористите, трябва да направите ето тази флашка. Значи задържате за бутон и просто я завивате из земята и си съответно ги избивате. Да. Втората флашка, която ще ви кажа, тя е малко по-трудна. Значи, ако искате човека, който стои там, долу, можете да направите на две места, значи да го заслепите. Значи, препоръчително е като за начало и тук да хвърлите един смок. Да, става и така. Но ако искате да минете по по-добър начин, няма смол, да кажем. Хвърляте флашка, така. Тя го флашва и го убивате, нали? Той смол няма да го има. Става и по този начин. Значи, правите. Се старайте да не бъде заслепи, защото аз много излязах. Става така да се направи флашката. Ето. Удържа в това, обръщате се и скачате, обаче трябва да сте по-бързи. Следващата флашка, която ще ви покажа е ето тук. Забивате я точно в тези растения, обаче гледайте да се удари. Нали? Обръщате се и избивате хората, които стоят на втория мит тук. Също така ще ви покажа още една флашка, която събера да покажа. Така, ще успях този път. Става малко трудно, значи, пресейте. Нали можете да справите такива трюкове с флашки, обаче аз принципно не съм много добър по тези неща. Ще ви покажа още няколко хубави флашки, значи като сте терорист, искате, нали малко се вземе терорист, а като сте терорист, искате да ръшните бето. Значи, хубава флашка е ето тук. И скачате веднага. Значи аз принципно имам една тактика. Оставаме и тук, мятам флашката и веднага гледам да се кача на това нещо. Най-бързи начин или става по този начин също. Качвам се на ето това нещо и гледам да ги избия. Това става малко по-трудно при мен да се кача и гледам да ги избия ето там, които са заслепени. Също хубава флашка е, след като сте убили там, предполагате, че има някой човек зад това нещо. Хубава флашка. Дали той тук вече не ме вижда. Но той все пак си стои там. Така. По-точно много слабичко я хвърлях, обаче по-флашка и го убивате, защото така. Хубава флашка също е ето тук. Като падне, ще пада някъде тук. Заслепя човека, който стои тук. Има много хора, които обичат да стоят тук. Заслепя тези цигански места тук. Хората, които стоят тук. Ако искате, като къртърте риск да обезвредите бомбата, хубава флашка е така. Обаче трябва да внимавате. Ако знаете, че ето там има човек, ето там, значи трябва да излезете малко след флашката, защото има хора, които просто така задържат бутона. Значи нелесно е, хвърляте му една граната. Има една флашка и го убивате. Да, хора, това са общо флашките, които аз използвам. За друга поне сега не се сещам. Вие си ги измисляте според на играта, ето сега аз измислих една. Ето тук много добра флашка. Тук гледате сега как. Много, в смисъл тая флашка по-флашна, не? Гледайте колко добре се удари в стената и през това време можете да ги убиете. Между другото ви препоръчвам
Ако не сте пробвали, защото аз скоро почнах пак да играя така, преди пак играх така, да играете така. В смисъл, пистолета ви да е без заглушител, защото не знам, някак се на мене ми е по-добре. Не знам дали при вас е същото. Пробвайте, ако ви е добре. Да, надявам се да съм помогнал с този клип. Надявам се да ви е бил от полза. Вие можете да си измислите други флашки. Ето, ще така тук. Тази не беше перфектната. Значи, ако има хора там, так, и заслепява човека, който е там вътре в Dark. Също хубава флашка, сега седех. Ето тук. Общо заслепява човека, който е там. И човека, който стои там, защото доста пъти така има хора, които се крият ето там. Там долу винаги проверяйте. Да, хора, надявам се да съм бил полезен. Ако искате да покажа още флашки на някакви други мапове, пишете в коментарите. И да, това място много ялко. Так. Може трябва да сте малко по-бързо да го използвате, защото е много добър. Много мотив. Да, хора, надявам се да съм помогнал, който така харесайте клипа, гледайте се за мен и чао!